Тук има ли? Я. Къде е? Я душете. Къде е прасето? Прасето! Там. Не, подминахте. Усетихте, че го подминахте, нали? Там видяхте там. Тъкъм се не ви. Добре. Омар, тук е. Къде е прасето? Дай. Дай го, Попо. Дай го, ти е тази игра. Айде. Остига. Я дай да спреме малко, а? Стани! Локото ти там пак пробва. Това тук се замъгли си, ебам майка. То стана такова. Я спред. Сади! Я свободай. Уводете се, търсете процес. Къде? То тръгна. Ама тая го се разигра. Дай, Попо, дай. Дай, Попо, хайде, Къде е, бе? Айде. Ей, поглед. Точно, по това ли е?